В историческия музей в Самоков се състоя фототипна изложба, посветена на лекаря и писател Исак Самоковлия. Той е лекар по професия и писател по призвание. Превръща се в национален писател за Босна и Херцеговина. Роден е на 3 септември 1889 година в град Горажда, на около 70 км източно от Сараево, в търговско семейство на сафарадски евреи. Това, с което е най-известен, е неговото литературно творчество. Има издадени няколко десетки негови романи и той се превръща в наистина един национален писател, който всички, от най-малкото дете до възрастните хора, познават Самоковлия като писател. На събитието присъстваха посланникът на Босна и Херцеговина в България Здравко Бегович и представител на българското посолство в Сараево Никола Николов, кметът на община Самоков Владимир Георгиев, заместник кметовете на общината, културни дейци и гости на града. Скъпи приятели и съграждани на нашия красив град, много важно уточнение искам да споделя с вас, че идеята за тази изложба се роди миналата година, точно на 19 юли, когато моят институт по покана на посланника Валерий Йотов в Сараево представи една представителна и тежка изложба «Дипломация и изкуство». Ние открихме историята и разказа за Исак Самоковлия.